импровизации. Добре. Първо на сцената ще излязат нашата най-многобройна хореография, единствената ни хореография тази вечер. В последния месец ние прекарахме всеки понеделник, сряда по 2 часа, трябваше да бъде по 1 час, обаче решихме да го направим както трябва, затова прекарахме 2 часа вечерта в залата. Колко сме? 18 човека. Всеки... Да, това заслужава аплодисменти. По принципа проблема са верни 4, нали? Но 18 човека, наистина много добра организация. Благодаря ви. След малко пак ще ви благодаря. Да, подготвяме за вас една печата хореография. Надявам се да ви хареса. Танцуват повечето от тях, с изключение на Милица, танцуват за първи път на сцена, така че мисля, че 17 дебютанти. Ай, песен! Ами, можем да ги приветстваме с ръкопляскане за влиянието. Надявам се да ви хареса бачата. Давай, коци! Girl, just let your hair down. Let's paint the whole town. Life is our playground, yeah. But I'm not a kid no more, so I must open doors and make you feel like the lady you are. My mama raised me to be classy, not flashy. I'm happy to please you, though I can tell that's not what you're used to. Chivalry is dead, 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 dead. Това беше импровизацията. Благодаря много. Мисля, че аз бях